Близо 30% от фирмите у нас вече използват изкуствения интелект в бизнеса си. Има ли нужда бизнеса от изкуствения интелект и какви са ползите от него? Ще говорим сега с Христина Каспарян от Българската стопанска камера. Добро утро. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Кажете ни сега, направили сте едно проучване. Каква част от бизнеса, от тези, които сте допитали, използват изкуствения интелект вече в своята работа? Да, ние направихме една блиц анкета с един единствен въпрос, за да разберем какво точно се случва в България на фона на глобалната надпревара в областта на изкуствения интелект. И резултатите за нас бяха доста така интересни и в определена степен изненадващи, тъй като се оказа, че близо около 25-26% от фирмите вече използват изкуствен интелект в бизнес процесите си, а други около 10% планират такава инвестиция, или т.е. вече са инвестирали и предстои да започнат да работят с изкуствен интелект. Има ли нужда изобщо бизнеса от изкуствен интелект? Това е въпрос, който за всеки отделен бизнес е различен. Зависи от сектора, зависи от това дали гледат към експорт, тъй като включването в международни вериги на доставки предполагат те да бъдат конкурентоспособни на фирми в останалите държави и естествено изкуственият интелект би могъл да помогне за това. А тези 25%, които вече са внедрили изкуствения интелект в своята работа, какви фирми са? С какво се занимават? Можем ли да кажем? Горе-долу. Горе-долу това са фирми, които са в сектори електроника, търговия, електронна търговия. Има някои от секторите в биохрани, което беше изключително интересно ние да го разберем, тъй като това е сектор, който ние не сме предполагали, че би могъл точно на този етап вече да използва изкуствен интелект. Естествено, информационните технологии, те са едни от първите, може би първия сектор, който го използва. Така че секторите са различни. Има ли обаче фирми, които се колебаят да използват изкуствен интелект в своята работа и в какво се изразяват техните колебания? Успяхте ли да изследвате това? Да, има такива фирми. Има фирми, които са готови да изчакат, т.е. те планират инвестиции, но ги планират в рамките на до една до три години. Изчакват развитието на изкуствения интелект ли? Изчакват развитието на изкуствения интелект от една страна, изчакват да видят какви ще бъдат регулациите, тъй като в момента няма така конкретни регулации. Естествено, акта за изкуствения интелект, който е приет от Европейския парламент, но все още предстои да бъде окончателно гласуван. Приет е една добра стъпка, но те искат да бъдат сигурни и да работят в една сигурна среда преди да инвестират. И естествено, другата пречка пред тях, голяма част от тях смятат, че просто няма нужда техния бизнес от изкуствен интелект. Има и такива. А има и такива, за които при тях бариерата е липсата на хора със съответните умения, за да го внедрят. Има ли финансова бариера? Някой бизнес да си каже, прекалено скъпо е според мен да инвестирам в това да си закупя изкуствен интелект или по някакъв начин да го внедря в своята работа? Да, и това беше много интересно също, което излезе от проучването, тъй като около 18-19% от фирмите казват, че не го използват просто защото е прекалено скъпо. А колко струва горе-долу? Имаме ли някакви данни? Зависи от това какъв тип изкуствен интелект, да, какво използват. Но ако дадем пример с ChatGPT, той изобщо не е скъп. Може би има един такъв феномен и той е така, се наблюдава в глобален мащаб, че служители в такива компании се го използват скришно, за да си оптимизират работата, да бъдат по-продуктивни, но просто не го споделят с ръководителите си и така се получава един феномен на тайни киборги, така ги наричат на професионален жаргон. И какво по-хубаво в лятото да си починеш малко, да кажеш, има много работа да свърша, той изкуствен интелект ти го е направил. А това означава ли всъщност, че служителите пък не се притесняват от толкова бързото навлизане на изкуствения интелект в работата им и по някакъв начин да се притесняват от това, че ще бъдат изместени от изкуствения интелект?
Доста от служителите се притесняват и точно заради това е този феномен, защото те искат да оптимизират работата си, но го крият, за да не бъдат изместени от изкуствен интелект. И това е голямото предизвикателство за бизнеса, тъй като по този начин самия бизнес би могъл да разбере как би могъл да оптимизира работата си с изкуствен интелект. Дали може да бъде намерен баланса така, че служителите да си вършат някаква част от тяхната работа, а просто изкуственият интелект да им помага? Да, и това е така, но за да стане това възможно, трябват служители с определен тип умения, т.е. умения, които вече предполагат, че те могат и знаят по какъв начин да използват изкуствен интелект. Тук стигаме до това, което вие казвате за дигиталната трансформация на икономиката. Фактически там ли трябва да работим, дигиталната трансформация? Други наши проучвания на дигиталната трансформация, на дигитализацията на предприятията в България показва, че над 60% от предприятията смятат, че са с ниска степен на дигитализация и така се самоопределят. А около 69% от заетите в предприятията пък изпитват безпокойство, че нямат необходимите умения и знания за тази трансформация, което е наистина голямо предизвикателство, също и към образователната система. Повече ползи или повече вреди отчитат фирмите в това навлизане на изкуствения интелект в тяхната работа? Това все още не сме успели да го уловим, но факта, че технологичната надпревара в глобален мащаб за изкуствения интелект е така доста ожесточена, показва само, че изкуственият интелект би могъл в пъти и десетки пъти да повиши производителността. Така че ако беше нещо вредно, което бизнеса счита, че не му носи ползи, нямаше да има такова бързо навлизане на тази технология. Има ли такива предприятия, където изобщо не можем да говорим, че има как да внедрим изкуствен интелект? Примерно в една пекарна. Можем ли да внедрим изкуствен интелект? Там трябват хора, които да правят баниците, да ги пекат, всичко. Въпреки, че може да бъде автоматизирана системата. На този етап в България трудно, но винаги може да се внедри в съответна система роботизирана, която да направи така, т.е. да извършва тази дейност. Т.е. повторяеми дейности, които са лесно така... Които могат да бъдат механизирани по някакъв начин. Лесно механизирани биха могли, да. Но има и друг интересен феномен, че също и дейности, които са свързани с креативни така действия. Това не го казвайте, защото не си представяме изкуственият интелект да е на нашето място, да задава вместо нас въпроси. Напълно е реалистично да е на ваше място. Поне да се пенсионираме и тогава. Много ви благодаря, госпожа Каспарян, за този разговор и за тези данни.